Извинете, но тук няма никого. Стига сте ни разигравали, мисис Браганца. Кажете ни къде е Раджа. Но той беше тук. Аз цяла нощ пазих до вратата. Не се преструвайте, мисис Браганца. Не напразно доведох полиция. Мога да направя така, че да ви арестуват още сега. Но ще почакам. Пари ли ви трябват? Пари ли? Джек, господин Браганца, Боби е заключена горе. Може би Радж баба... Чакай, майко! Боби! Боби! Какво? Надха! Гледай какво си постигнал, Надха! И ти също виж, инспекторе. Сега аз обвинявам теб. Твоя син е откраднал моята непълнолетна дъщеря. Господин инспектор, служете му белезници и го попитайте къде е дъщеря ми. Къде я е завлякал? Какви са тези глупости? Не са глупости. Аз те предупреждавам. Дъщеря ми не е ходила във вашия дом. Напротив, твоето синче дойде тук, в моята къща. И ти казвам, Надха, ако с дъщеря ми се случи нещо, ще убия сина ти и ще нахраня кучетата с него. Млъквай! Джек! Мамо! Мистер Браганца! Не дей, Джек, не дей! Спри! Сержант, донеси, моля те, обявата, в която пише за момче, откраднало девойка. Да видим номера на мотора. Вие се казвате господин Раджа Надха. Аз ли? Не. Казвам се Вишно Просът Растоги. А вие сте Боби Браганца. Боби ли? Не. Тя се казва... Вимла. Госпожа Вимла Просът Растоги. Да, точно така. Рарик, къде е обявата? Там, в чекмеджето.
Господин инспектор, да сте виждали Боби, по-точно младеж и момиче с мотор. Да, минаха. Вие откъде знаете? От полицията. Как си? Нищо. Жадна ли си? Искаш ли да хапнеш нещо? Ела. Хайде. Не се притеснявайте, господине. Това е само инсценировка на нещастен случай. Синът ви искаше да ни излъже, за да спрем преследването. Раджо, гледай снимката ти. Погледни. Моля? Извинете. За какво са сложили твоя снимка във вестника? Прем, виж тази снимка. Баща ми е дал обява. Този, който ме намери, получава 25 000 рупии. 25 000? Хайде, Боби. Казвам се Прем. Прем Чопра. Много ни е приятно да се запознаем. Ето вестникът ви. Ела. Може ли да ни закарате до следващата бензиностанция? Добре, ще ви закарам. Не ти ли е време да тръгваш? Хайде, тръгвай си. Това вашата снимка ли е? Я гледай, това е той. Нали? Същият е. И момичето си го бива. А момчето струва 25 000 рупии. Негодник, почтени хора закачаш, а? Да си поговорим. Накъде сте? С кола съм, мога да ви закарам. Ще ни направите услуга. Каква услуга? Това е моят дълг. Моля, елате. Елате. Колата не е хубава, но ми върши работа. Моля, заповядайте. Виж тази снимка. Това са същите типове. Спокойно, ще ви закарам невредими. Хайде.
Казвам се Прем. Прем Чопра. Пуснете ме! Пуснете ме! Раджо! Не! Пуснете ме! Не го бийте! Какво ви е направил? Пусни го! Пусни го, не го бий! Пусни го, Раджо! Пусни го! Да го пусна? Ако го пусна, той ще избяга, заедно с него и паричките ми. Аз мисля, може би да му щупя краката. Тогава няма да избяга. Не, Раджо! Раджо! Пусни го! Пусни го! Ах ти мръснико! Татко, пуснете ме! Сега ще ти покажа как се чупят крака, буклук такъв. Какво гледате? Хванете го! Хайде! Хванете го! Ще те науча аз. Негодник такъв, нападаш децата, а? Глупако! Ще те смачкам! Пуснете ме! Раджо! Ей, дебелако! Не знам защо си решил да им помогнеш, но внимателно. Ако направиш само една крачка, ще му резна гърлото. Не! Остави момчето. Вземи и мен по-добре, но остави момчето. Не! Дайте му да се разбере. Татко! Помощ! Раджо! Раджо! Бийте ме! Бийте ме колкото си искате! Само за едно ви моля. Оставете момчето! Оставете го! Оставете момчето! Надха! Не се доближавай! Ръцете! Не се доближавай! Хайде, отведете ги. Боби, да бягаме. Дойде баща ми, а той иска да ни раздели. Той никога няма да ни позволи да сме заедно, Боби. Но аз няма да позволя това. Няма. Помниш ли? Ти ми обеща, Боби, че ще бъдеш с мен в радост и скръб, в богатство и в бедност. Да, Раджо. Ела с мен. Раджо! Боби! Спрете! Спри! Синко! Не ходете по-натам! Спри! Спри, Раджо! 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 Там е опасно! Внимавай! Опасно е, синко! Може да паднете! Отпред има опасност, но и отзад също. Няма връщане назад. Раджа, ако направите още една крачка, ще загинете! Ако се върнем, вие ще ни оставите ли на мира? Държи се като дете! Не, татко, не като дете, а като влюбен. Жалко, че по-рано не сте разбрали, че това е моят живот. Не сте разбрали, че аз сам мога да вземам решения. Държахте се с мен като с дете. Върни се, Раджо! За родителите децата винаги ще са деца! Не споря. Ние сме вашите деца, но не сме вашата собственост. А вашите закони и вашето общество постанови, че нашият живот ви принадлежи. Нека да ви принадлежи нашият живот. Но смъртта... Не! Как да ти обясня? Върни се.
Върнете се и двамата. Не ни е било писано да живеем заедно. Раджо! Но ние можем заедно да умрем. Боби! Раджа! Боби! Браганца! Надха! Синът ти е жив! Благодарение на Бога, дъщеря ми също е жива! Моята дъщеря! Татко? Да, дъще. Днес за малко да не изгубя и двама ви. Чак сега разбрах колко много означават децата за родителите си. Браганца! Благодаря ти, Господи! Благодаря! ना चाहूं सोना चांदी ना चाहूं हीरा मोती ये मेरे किस काम के ना मांगू बंगला बाड़ी ना मांगू घोड़ा गाड़ी ये तो है बस नाम के देती है दिल दे बदले में दिल के देती है दिल दे बदले में दिल के घे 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 तेरे साहिबा प्यार में Гледахте индийски игрален филм «Боби». Оператор Раду Кармакар. Композитор Ламихкант Пиарелят. Режисьор Радж Капур.